Ето това намирам за особено яко светкавицата Opel Blitz върху електромобил. При това с подсветка, убеден съм, че от Мерседес биха завиждали на подобно предимство. Не е напълно разрешено от властите, но от Opel са намерили начин и казат, че когато е светло, е изключено, а пък като се стъмни, светва отново. Но това не е толкова важно, а е много ефектно. По-същественото е, че тази машина е закачена за Opel Grandland. Както знаем, това е топ моделът на Opel, а пък сега пораснал до дължина 4,65 с различна форма, веднага привлича погледа. Намирам го за атрактивен, харесва ми определено, а електрическата версия смятаме днес да ви я представим малко по-подробно. От самото начало да уточня, че Grandland няма да си остане с цяло електрически модел, защото към него Opel ще произвежда 48-волтов хибриден модел с 1,2 литра 3-цилиндров агрегат и 136 конски сили. Това е базовият модел. На по-късен етап ще се появи също плъгин хибрид с 1,6 литров бензинов мотор с 150 коня и системна мощност от 195 конски сили. А и при електрическите модели има варианти с два мотора, задвижване на всички колела, всичко това малко по-късно. Днес ще се концентрираме върху по-малката батерия, все пак с 525 км пробег, поне така ни обещават, така че сега ще тестваме базовата електрическата версия. Празнуваме една година EcoSmile и подаръците са за теб. Сега можеш да спечелиш един от 5 електрически скутера, с който да ходиш навсякъде, или ваучер за 100 лева гориво. А в приложението ще намериш още много изненади. EcoSmile. Вече една година се усмихваш постоянно. Разбери повече на ecosmile.bg. Настроил съм предната седалка. За моя ръст това са 1,84 м, така че не е особено избутана напред. И това, което е чудесно, че тук имам достатъчно място. Окей, имаме малко по-дълго между осие, така че се качвам супер лесно. Праговете са относително плоски, няма среден тунел, мога веднага да се отпусна, седя комфортно, седалките според мен с удачен контур. Може би седалищната част можеше да е малко по-дълга, но няма напрежение, лесното качване и слизане също са предимство. Освен това, тук отзад имам подгряване на седалките, места за прибиране на телефона. Типичната за Opel функционалност при това е супер изпълнено. Да видим сега какво се случва в багажника на този Opel. Ширината е над 1 метър. Това за мен си е супер, защото набързо можеш да си мощнеш вътре дори велосипеда. До 1646 литра обем на багажника, което си е доста сериозно. Това, което не намирам за много елегантно, е това пресягане, когато, например, трябва да освободя седалките, които серийно са съставени от 3 части, за да може максимално да се разшири багажното отделение. Като върна назад, всичко става много леко, логично е организирано с бутони, които се откриват лесно, но пък понякога коланът се защипва. Това са неща, които все пак не са супер модерно решени, но пък за сметка на това имаме хитроумни решения. На първо време звучи странно, защото тук работи пружинен механизъм. В първи момент се зачудих какво ли дрънка тук, но той държи пода много стабилно, мога да го застопоря тук горе, така че да получа допълнително място за багаж, така че всичко тук по отношение на прибирането на вещи е доста добре изпълнено. Можеш оптимално да използваш автомобила. Освен това, колата по принцип си е тиха. Нямам предвид единствено, че моторът едва се чува. Той е отлично обешумен, звукът от гумите е доста отдалечен, тук няма скърцане, няма шумолене. Единственото, преди малко споделих на колегата, единственото, което чувам в момента е рефлекторът на лампата му, която ме осветява по време на снимките. Но иначе тук нямаш никакъв шум, а това много добре хармонира с комфортното усещане при шофиране и движение. Освен това, си седя в страхотно кресло, в конкретния случай комфортните AGR седалки, които се доплащат с настройващи се странични опори, дори имат масаж с котежки лапи, който между другото работи сензационно добре. И към това комфорта на окачването. Този автомобил е оборудван със специални амортисьори, те не са съвсем нови, но разбира се за Grandland като ново моделно семейство са нови. Ще рече, че имам прекъсната циркулация на маслото, едно финно потегляне, леки кантове по платното, колата поглъща безпроблемно, а в същото време това е напълно отделено от надлъжните вълни при вибрации. В комбинация за мен се получава страхотен комфорт. Както казах, тихо и едновременно с това аристократично, наситено усещане при шофиране, това определено много ми харесва. Като в същото време колата съвсем не е размита, кормилното управление се усеща много приятно, центърът е отлично уразмерен, връщането в позиция прецизно и надежно. Това за пореден път като инженеринг е отлично изпълнено от Opel. Като пакет намирам автомобила за истински завършен.
още сега ми доставя удоволствие, без още да съм давал максимална газ по автобана. Нека сега ускорим повече. Добре, сега това не е точно характерният ефект като при Тесла. 213 коня максимално, мисля, че в еко режим мога да извикам 150, а в стандартния режим 160 конски сили. Не звучи много, но аз го намирам пък за относително интелигентно, а именно да се получи трудният шпагат между пробег, размер на батерията, цялата тема свързана с зареждането. На мен всичко това не ми пречи, защото добре го познавам от шофирането на електромобил. Веднъж го демонстрираш на комшията и му казваш, гледай сега как ускорява само. И след това никога не го правиш повече, защото обикновено просто се рееш по пътя, а това този автомобил го владее чудесно. Дори с тези само 213 конски сили на хартия. Но да кажем и нещо за електрическата ситуация. Колата с тази констелация на акумулатора може да поеме 160 кВт мощност при бързо зареждане. Не го намирам за изключително, но пък е достатъчно. Съществуват китайци и премиум конкуренти, които се справят доста по-добре. Включително у дома с така нареченият wall box колата работи с 11 кВт. Това отново съвсем не е изключително. 22 кВт щяха да бъдат още по-удобни, но все пак още в завода вече е инсталирана термопомпа. Това са неща, които пък компенсират отново. След това има нещо, което е въпрос на виждане. Дали разполага с тази функция за управление с един педал, т.е. като отделя крака от гъста, колата да рекуперира до покой или спира автомобила през рекуперация до покой. Това тук го няма, но чрез перцата на волана това също го има по друг начин, познато ни и при други модели, така че е нещо познато и е на разположение в три степени. Първата се усеща като спирачка на двигателя, най-силната е, ако не се лъжа, с забавяне от 1,8 метра за секунда на квадрат, активирам я, изписва ми се символа на дисплей, де-факто сега съм включил на максимално възвръщане на енергията. В този случай се включват и светлините на стоповете, това вече си е нещо по-сериозно. За мен напълно достатъчно, но има хора, които по отношение на електромобилите държат на тоталната рекуперация до покой или така нареченият One Pedal Drive. Да отдадем сега заслуженото внимание на голямата тема, наречена интериор. По принцип, Opel винаги са се старали оформлението да бъде практично. Около мен има безброй лавици и клапи, между другото и тази малка кутийка. Ако си поставя смартфона, тук дори би започнал да свети. Мисля, че се нарича Pixel Box. Направено е също доста интелигентно, защото не изчезва зад някакъв параван, дава обратна светлинна връзка, красиво е направено. Естествено, включва и подложка за индуктивно зареждане. Много добре е съчетано всичко. Освен това съм на мнение, че версията с този голям 16-инчов монитор е визуално много добре изпълнена. Аз съм копирал телефона, но все пак трябва да се науча за пореден път да се ориентирам в структурата на менюто. Предвиден е участък върху екрана, който би следвало да се управлява дори от пътника до водача, но в същото време тук също отново има участъци за управление на функции, които са доста далеч, а аз съм все пак висок, които ме принуждават леко да се надигна от седалката. Това не го намирам за супер оптимално и в същото време дисплеят е доста широк и съдържа елементи, които би следвало да виждам и в най-дясната му част, определено пък ме принуждава да се разсейвам, което си остава една класическа тема при тъч екраните. Тук конкретно е добре измислено, че горе все пак са предвидени тези фиксирани физически бутони за настройка на автомобила или настройката на климатизацията, а отново с твърди бутони в синьо и червено, за студено и топло. Това е супер изпълнено и гореща препоръка към всички, които се уповават единствено на интерактивните дисплеи. Поне според мен е така. Още нещо за тези, да ги наречем шорткътс към асистиращите системи. Неща, които не харесвам, например асистентът за поддържане на движението в маркировката, когато се движа в участъци, които са в ремонт или пък предупреждението при надвишаване на допустимата скорост. Тях, например, мога да си ги позиционирам като фаворити най-горе, след което в бъдеще с едно единствено натискане на бутон, знае, че съм ги изключил, без да се налага да се загубвам безкрайните дълбини на хилядите различни асистиращи системи. Страхотно изпълнено. След това тук много ми харесва head-up дисплея, който между другото също се доплаща с много изчистена и четлива графика, доста е голям и субективно съдържа точно тази дистанция, която ми се иска. Защото има варианти, когато се прожектира върху една малка пластина, намирам го за ужасно, но тук е така направено, че визуализацията, която мога да извика, много красиво се носи върху пътното платно, дава ми посоката, която да следвам, отлично чита скоростта ми, както и през желание ми подава допълнителна информация. Направено си е супер!
И така, какво получавам за поне 46 750 евро? Според мен това си е един завършен пакет. На първо време този автомобил дори само като размери е доста добре използваем. Функционален е, разполага с интелигентни решения, всички тези места за вещи, комфортното пространство за пасажирите и върви съвсем прилично. Не прекалява с мускулите, но както казах вече, това за мен е съвсем окей. Освен това разполагам с правилния микс от капацитет на батерията, пробег и динамични характеристики. Всичко това също е много хармонично и логично. Сега има дреболии, например концепцията за управление, логично с толкова много менюта с този тъч екран. Човек отново трябва да започне да се учи, но все пак от Opel са го решили успешно, като са въвели отново и някои физически бутони. За мен тази кола е доста аристократична, но в същото време и хипстърска. Без съмнение практична, мисля, че си заслужава човек да се замисли над нея като вариант, в случай, че се интересува от това, което се случва отвъд оргиите с конски сили на другите производители. И макар при електромобилите да не е така емоционално, ние естествено все пак ще надникнем под капака. Ако питате мен, тук би имало достатъчно място за контейнер, в който да се съхранява кабела за зареждане. Уви, сега няма такъв, но пък виждаме, модулът е отпред, т.е. имаме предно задвижване. Вариантът за два мотора и задвижване на всички колела ще се появи на по-късен етап. В тази лига може би ще получите и нещо по-голямо, например Шкода Кодиак е малко по-голяма кола, но пък по този начин този автомобил е по-маневрен за мен, това е по-логично и един наистина добър автомобил.